Здравейте, приятели! И така да видим какво иска да ни кажат картите, каква е енергията за колективното четене. Както винаги, това е безвремево. И така, картата, която ни се падна, която всеки един от вас показва това в момента, в което е енергията и ситуацията, в която се намирате. И това е една много хубава карта. Това е принцът на пентаклите, което ни казва, че ние се движим из гората, може би из нещо непознато, нещо, което не знаем точно, може би, къде отиваме, но имаме някакво такова предчувствие, че вървим в правилната посока. И тази карта го показва. Независимо, че сме в гората и че нямаме такъв отъпкан път, пътека, правилно насоки, по които да вървим, вие вървите, как да кажа, уверено, бавно, но с помощта на всички сили, висши, ангели, Бог и каквото и да е, ни показва този път. Дава ни някакви знаци, някакви сигнали и ние знаем точно на къде трябва да продължим. И така се движим бавно и сигурно в една положителна и правилна посока. На дъното на дека тук ни се падна тази карта на Хермит, което означава, че точно така. Ние сме в някаква такава ситуация, малко сме се затворили в себе си, не виждаме наистина, нали, посоката, в която трябва да тръгнем, но въпреки това малката светлинка се пробужда вътре в нас, както и с тази карта казах. В гората сме, нямаме пътека, но по някакъв начин вътрешния ни глас, вътрешната ни интуиция и с помощта, нали, на висшите сили, ние знаем на къде трябва да вървим. И тук също се пробужда едно такова усещане, че нещата се променят в по-добра насока и всичко, което досега е било застояло и е нямало никакво движение, в момента бавно, но сигурно почва да се развива. Ами да, точно така. Значи тук ми се паднаха 10 от меча, което показва наистина, че, нали, сме били в едно такова затруднение, в една такава неизвестност, в нещо, в което не сме намирали смисъл за по-напред, не сме виждали насоките, не сме виждали светлината, мислили сме си, че всичко едва ли не е загубено. Отчаяние може би е било взело някой от вас, други пък, ако е за конкретна ситуация, са мислили, че няма изход от тази ситуация или че, нали, нещата не се развиват както трябва или че въобще няма, нали, да се развият, но напротив, малко по малко нещата се променят. И с кралицата на мечовете, ето тази карта, ние запалваме огъня вътре в нас, запалваме тази искра, която ни е необходима, за да продължим напред, да се борим, да вървим. И с другата ни карта Сол от пентаклите по същия начин, ето тук, се едно в средата, в сърцевината на дървото е тази паричка, която е като една наистина светлина в тунела, едно наистина започване на градение на паяжината около тази паричка, около тази светлина, започване да се случват нещата малко по малко, бавно, но сигурно, в много по-добра посока, да чувстваме повече стабилност, да се чувстваме по-уверени. И тук много интересно как всички тези карти по някакъв начин, нали, създават едно такова усещане, нали, за светлина, за пламък, за искра, нали, с хермита, тук с кралицата, нали, на копията и тук. Просто всичко е в една такава линия. Идва светлината, виждаме вече по-нататък развитие на нещата и енергията наистина е една такава по-спокойна. Тези две карти много си приличат и са супер такива едни, независимо, че в тази гора, както казахме, има светлина, отгоре се спуска, както казах, с помощта на кой каквото си вярва, но най-вече да вярвате в самите себе си
и че вътре във вас се намира тази искра и тази светлина и че вие сте способни на абсолютно всичко. Въпросът е само наистина да повярвате в себе си, да повярвате в положителното, да си насочите мисълта в положителна насока и да знаете, че каквото и да сте преживели досега, винаги има нещо по-добро, което ни чака по-напред в бъдещето. И това наистина е в нашите ръце и с вярата, която ние имаме. Ами това бяха картите за днес. Надявам се да ви е помогнало това, да ви е дало надеждата и да си възобновите вярата, че наистина по-доброто предстои. Обичам ви, до следващия път.